Бакърджиев, завършите сезона на първо място. Коментар ви за матча с Марица сега? Мисля, че пак стана един хубав успорен матч. Така влязахме малко... Веднага с матча не мога да кажа дали ние влязахме малко притеснени или Марица пределно мотивирани, което е нормално. Трябваше ни чиста победа с 3-0, за да ни изместят първото място. Затрудняваха ни с начален удар, което от друга страна пък ние грешахме начални удари и грешахме първите два гейма повече в атака. Което успяхме да коригираме в третия гейм и там се отпуснахме вече. Започнахме да играем без напрежение. Да, хубаво щеше да вземем и петия гейм, но успяхме, но все пак точката е важна. Ще имате домакинско предимство? Да, домакинско предимство винаги е важно. Радно се чувствах на това. Да ви върна и на европейското, което ще бъде след 20 дена тук. Кой очаквате от отбора? И очаквам да покажем една игра и максимално добро класиране. Сега има поставени цели и влизане в четворка. Дай Боже медал, да се драме момичетата, да дадат всичко от себе си. Мисля, че ще се представим добре. Благодаря много.